нищо обезискахме и спряхме, сега помагаме на Тео. Някаква горичка. Трудно ще ти е. Той падна. Хора, сега идваме. Къде отивате? Идвайте! Идваме! Хора, ще спрем за малко да спасим Тео и после пак ви връщаме. Успяхме да го измъкнем. Извинете, когато втора част не можахме, най-накрая изкарахме нашия приятел. И сега... Хора, ще пикайме! Ще пикайте ли? Чакай, вие сте го извадили. Извадихме го на ранени хора, така че никой да не обсъжда долу в... Значи хора, ние сме единствените дет приятел пропада! Сигурно, не знам, може и вече да има такова клипче, обаче само аз. Добре, начин по по-спокойния. Няма в изпражнението, виж! Не сме ние. Не съм аз. Не сме Теодора и то беше настъпано преди, като идвахме. Хайде. Да, не знам. Не съм аз. Някоя пичка. Ето най-накрая излядохме на някакво нещо. Майде. Дето стъпва. Не съм аз. Това ми е една крало. Хора, в момента ходим по пречките. Има пътека да я последваме. Продължаваме колелата. Да, продължаваме в една пътека. Опа, крало. Нека да прескочи. Тук е пълната гречка. Имам грим, здраве, имаш някаква рана. Ама съм отхузена. Аз също съм отхузена. Много ма боли. Продължаваме. Хора, тук до сега се качваме нагоре и сега слизаме. Това е супер обърканото. Това клипче ще стане 5 часа. Колелата ви вече загубихме се. Вече е възможно някой да ги е откраднал. Хора, мисля, че се загубихме. И ги пази. Няма. Ами? Значи хора, тук има стъпки. Ще ги дадем. Те малко ще те почеким. Отвей ги пази. Не, няма да се... Не, не. Искам къде. Не искам зляване. Ето в момента ходим. Хора, тук направо. Това е третата чешма, хора. О, боже, това е третата чешма. Това е третата. Започваме. Ето остане да смазат малко. Възможно и да се случим от този ужас. Ето. Дай ги да ме. Да, спокойно. Дръж съм много здрав. Ето, пием вода. Хора, мога ли да се изпускам? Линка, дръж го, аз отивам да пия. Много здраво, ама да се вижда и така. И така дръж. Аз искам да пия вода. Хора, да се измъкнем, ама не можем. Всичко е за ограден. Тъпо.